кутия ли? Харесвате ли изоставени места? Тъй като вече са намерили този дневник. Гледайте, много катастрофално. След 2:30 сутринта и решихме с компания да отидем в пещера, която никога не сме влизали. Така че надявам се клипа да ви хареса. Може да се абонирате с камбанка напълно безплатно, като така ще подкрепите моят канал. Пишете долу в коментарите какъв да бъде следващия клип. Сега сме до едно от момчетата, с които ще ходим и чакаме момчето да си вземе челника, с което общо ще осветяваме и все пак да имаме видимост и да видим какво ще намерим, ако нещо изобщо ще намерим там. Официално потегляме, нагласили сме си малко неща. Челника е взет, вътре в раничката, не мога да я приберем, но няма проблеми. Потегляме, пещерата се намира на около 3-4 км може от селото. Сме на около 15-20 минути от пещерата. В момента сме близо до пещерата. Колко ще вървим между другото? 5 минути. Около 5-10 минутки може би ще вървим. Вече сме пред пещерата. Пещерата е доста огромна. Е доста огромничко между другото. За сега. Това е много огромна работа. Малко порче. Къде ползвам? Вече да лазим. И е доста сложно. Влязохме до друга дупка. Има ли нещо там? Има ли нещо там? Да. Какво е това? Това е някаква кутия, брат. Кутия ли? Да. Това кутия. Намерихме кутия ми. Има ли нещо там? Какво пише? Не знам какво пише. Трябва да съберем. Харесвате ли изоставени места? Посетете линка. Нека съхраним спомена за тях във времето. YouTube. Такашима БГ. Оставяха ми кауче всичко. Не го това. Кутията на Такашима. Да е. Тефтерче. Тефтер. Вътре е писал нещо. Дневник. Писали са. Дневник на... Какво пише? Посещенията. Моля да затваряте кутията. Плътно. От Йордан. Стоянов. Да, Данчо Стоянов. Коя година? 22. Я прочита. Тъй като вече са намерили този дневник и са подписвали, писали са, реших я да напиша. Продължаваме напред. Камо ли сме души? Вече почваме да пълзим. Какво е ми жените на колени? Оказва се, че напред, където продължаваме, има се едно от чакали и за наша безопасност, тъй като това нещо, което правим в момента, не е много безопасно, така че не го правете без да имате общо взето предпазни мерки или челници или каквото и да е, оборудване трябва да имате все пак. Не го правете, няма да влезем, ще се върнем най-вероятно. Минахме оттам, сега продължаваме насам. Тук е било изхода, така че се надяваме, че ще бъде изхода. Било е много лазенето, така че се надяваме, че ще да е успешно. Би трябвало да излезем над пещерата, де факто не е на поляна и после сме пак до пещерата. Да ви представя. Нещо да е ба. Мама и ми зайки, бе. Няма вероятност за крещичка ти, но... Работата е яко по-зеле. Работата е яко по-зеле, деса. Няма да колко е така, само на вийте. Само че не вийте търгата. Погледайте. Дъпката. Това е... Айде бе! Извъните от пещерата. Положението е много катастрофално. Посилите градски приори. Извъните от пещерата. Айде бе! Да. Да. Да.
Доста е тясничко тук между другото. Усещам вече вятърчето. Доста е тясничко. Въй. Какво става, човек? Направо. Става, братчето. Доста тясничко беше между другото. Няма да лъжа. 4 часа сутринта е. Взимал съм сухи дръвца, тъй като ще палим огън. Взимал съм сухи дръвца и нищо не виждам между другото. И ще запалим огънче, ще хапнем сланинка. Така че следете. Подготвяме огънчето, което ще запалим в пещерата. Това момче Кико Радойче ще му оставим инстаграма и ютуба някъде тук на екрана, така че може да отидете и го последвате. И подпалваме на огънче. Официално запалихме нашият огън. Оле, майко, ти много светиш, бе. И общо взето е това. Ще хапнем след малко. Може би вече като стане, като изгъде слънцето, може би тогава ще се включим. Най-вероятно. Нали? Да. С това ще приключим това видео, гайс. Надявам се клипът ви е харесал. Ако ви е харесал и искате такива поредици от интересни клипове, искам да се абонирате с камбанка задължително и да пръснете лайк бутона, тъй като това ще бъде огромна подкрепа не само за мен, а и за канала. Освен това, долу в коментарите може да напишете какъв да бъде следващия клип и също така може да последвате в социалните мрежи, които ще бъдат долу в описанието. Благодаря на всички, които гледахте и до нови срещи. Let's go!